бечовката, как се хвана в машината ми за скачане, дори не е капан. После ще се наспя, преди тълпата да дойде да види най-голямата сфера в света. Скачаме двойство, виж къчат искри, хащата тока си сме като лъчи. Скачаме като гейзери. Имам по-голямо в чекмеджето за буклуци. Помогни ми, Пери, птицечовката! Изплъзвам се! О, благодаря ти, Пери, птице! Искам да кажа проклята си! Пери, птицечовка!